Здравейте, свят! Аз съм Мимито Сикс. Така, днес съм решила да ви представя една група, известна като Rebel Day. От превод това значи непокорен или непокорни. Така е дошъл и първият испански сериал, който е пуснат, не знам през коя година. Значи, първият испански сериал е Непокорни. Той е сниман по времето на сериала теленовела. С нашите герои Анай, Дулсе Мария, Майте Перони, Алфонсо Ерера и след време Кристофър Уикерман. Така, режисьорът създал този испански филм е, да го представим, Педро Дамян. Това е Педро Дамян, да му честитим. Той е най-добрият режисьор на този испански филм. Хора, осъзнайте се, наистина беше велик филм. Така искам да ви кажа, че в края на миналата година те са били пуснали албум. Rebel Day са били пуснали за края на миналата година албум. Извинете, че се повтарям. Винаги е така. Така, те са пуснали албум, наименуван Empezar desde Cero. Така, това заглавие значи почни от нула. Да, дайте всички да почнем от нула в живота си, то тогава ще бъдем бебета на човек. Така, първите няколко известни хитчета на цялата група, изпълнена от всичките музикалисти или пък музикални музики, са Rebel Day, пак на същото заглавие, пак с изваждане от английски Непокорни се казва песента, радвам се. Така, Nuestro Amor. Бях го записала, но съществено забравих да го напиша на тъслис. Nuestro Amor, мисля, че беше нашата любов или нещо такова. Така. Те са общи парчета на всички от групата. Така, две от певиците имат по две собствени парчета. Това са Дулси и Анай. Поздрави за тях, момчета, ако гледате. Така. Дулси и Анай имат по два хита, значи първият хит е Em's Name, значи Em's Name и слова са написани от Анай, също и така изпяти на някои от концертите им. Така, вторите два хита са на Dulce Maria и се наричат Fuego no pares y Quedare a todo. Не знам какво означават, не мога да проверя, лаптопът ми е включен, но в момента за да не спирам телефона или пак да го включвам, ще ви обясня накратко. Така, за съжаление, групата се разпаднала точно 2009 година. 2009 бе, хора, какво въобще можем да говорим с 2009 година? Тогава всичко се разпадна. И баба Ванга почина, но както и да е, това не ни е темата. Групата се разпаднала от 2010, 10, втори месец. Така и аз не се радвам на това, което прочетох, май е така. Хора, аз съм съкрушена, но какво да се прави? Животът си е живот. Както и аз така, значи, накратко ми викат Ави, значи, откакто сега го помня този клип, че го почнах, ще ми викате Ави и може да ми зададете въпроси там отдолу под коментари. Разбрахте ме много добре. Искам да ми пишете въпроси и да ми предлагате другите, пък аз ще си помисля и ще почна да правя още клипове, когато имам време. Така, утре почваме втория клип, пак същото заглавие, но може да не го почваме. Така че предложете нещо и аз ще го направя съществено от вас. Така, много поздрави от Мимито и да пожелаем на другия блогър и той да ме види и да ми го хареса. Надявам се, че съм ви харесала. Бай!